Ами първото ми впечатление е, че първо сградата е великолепна и тя е така удоволствие за всеки един актьор да стъпи в, на такава хубава сцена. Ние знаем, че тук има великолепни представления на нашите колеги. Една голяма част от тях сме близки приятели, което е много хубаво. За съжаление, аз не съм гледал нищо във вашия театър, но знам достатъчно много, което е необходимо като професионален актьор и директор на театър да познавам вашия театър. Този спектакъл в България има изключителна популярност, особено той от 5 години и половина играеме на нашата сцена и не само на нашата сцена. Ние сме най-пътуващия театър, държавен театър в България. Около 92-3 представления имаме в страната. Това е пък най-спектакъл, който най-много се играе в провинция и на сцената на нашия театър, на основната ни сцена. Талев е изумителен автор, тъй като е успял да хване нещо изключително важно. Това е, че той се занимава с малкия човек, с историята на малкия човек. В момент, когато вървят епохални събития. Борба за църковна идентичност, за политическа свобода, тогава турското робство съществува. Нали? И изведнъж вътре едни хора, живи, истински, със своите лични проблеми, а вървят големите събития, които сякаш закриват този живот, този обикновен човешки живот. И аз мисля, че това очарование, тази болка от това, че нашия живот сякаш минава като една прашинка от покрай историческите събития. А то не е така. Ето ние в този момент, ние стоим един срещу друг, усмихваме се, живеем, готови сме да покажем на нашите зрители историята на едно семейство, на едни хора. И всичко това е съвсем хубаво, положително, с настроение. Независимо от къде е автора, когато той се преведе и се постави на сцена, той вече няма граници. Това е нещото, което ние трябва да разберем. И най-хубавото е, че днес само си показваме личните карти и влизаме в Македония. Вие показвате личните карти и влизате в Македония. Всичко това става много бързо. А останалото е живота. Това е една формалност. Показваш, че си ти, своята идентичност. И от тук нататък живота почва. Той не е по-различен. Ние дишаме същия въздух. Радваме се на реката, радваме се на хората, които живеят заедно с нас. И всичко това е съвсем нормално. Но пак се връщам към драматургията. Когато ние актьорите играем различни образи на хора, които са изградени от автори от други страни. И ние нямаме конфликт с тях. Напротив, ние показваме едни събития, едни случки и ако можем да внушим нещо добро, за да не се повтарят някои грешки, това би било чудесно. Ние сме братски народи и в крайна сметка културата ни свързва дълбоко и културата е неразделна част и от нашето бъдеще. Така че всяка инициатива културна на България, тук в Македония, както и много на Македония в България, тя утвърждава едни естествени взаимоотношения, едни естествени връзки и е чест за нашите два народа, че дори в години, където е имало проблеми, политически или някакви други, културният живот никога не е спирал и нашите артисти, и българските, и македонците, всички сме приятели. Димитър Талев е огромна фигура, огромна културна фигура на Балканския полуостров и можем да се гордеем всички с него. И македонци, и българи.
Огромно, огромно ниво е той. Даже не европейско, световно ниво. Ти бъде ще черпиш. Боли. Ето ще ти кажа, за какво? Седна ли сте? Те ли са от баща си? Това проще едно задава негово. Питаме Владика. Без негов и син не може. Владика е само да се противиш. Владиката, кога е ушел да ти? Мой така криме, не се говори така за Владика. Трябва да се пази ред и почет. О, ред и почет. Новият владишки наместник. Калимерас, Ористе, Легетор.